Добър ден! И днес до обяд се радвахме на предимно слънчево време. След това обаче отново на отделни места, главно в източна България, както и в по-голямата част от планинските райони, ще превали и прегърми. Вечерта и през нощта срещу събота валежи ще има в Западна България, както и в най-североизточните райони. Днес дневните температури са от 23 до 27-28 градуса. В София термометрите показват около 23. По Черноморието облачно ще бъде след обяд. На места по крайбрежието също ще превали и ще прегърми. Температурите на въздуха там достигат до 23-24 градуса, а тази на морската вода е около 19. На континента. В Централна Европа времето е предимно облачно, ветровито и дъждовно. Предимно слънчево е на Пиренейския полуостров, както и в Русия и в Италия. На Балканите след обед ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места ще има валежи, по-интензивни в най-северните райони. Слънчево ще остане времето само в Гърция. През следващите два дни температурите на полуострова ще са близки до нормалните за сезона. По-топло от обичайното ще бъде на Пиренейския полуостров, както и в Западна Европа. У нас утре само в планинските райони ще има условия за краткотрайни валежи. Максималните температури ще бъдат от 24 до 29 градуса. В неделя и в понеделник ще бъде предимно слънчево, а температурите ще се повишат с 3-4 градуса. Във вторник обаче от северозапад ще прониква по-хладен въздух и отново ще има валежи и грамотевични бури. Такова време ни очаква, хубав следобед.